И здравейте хора, аз съм днес Minecraft Brothers in Arms 3. Някъде е грешката, тук ми я пробвах малко и поиграх малко, как виждате. Но ще почна от първото ниво, за да разберете, ако не сте играли, за какво става дума. Извинете, малко съм болен. Дано зареди някога. Явно ще зареди след 3 века, а не най-нови. Значи са кепвам. Сега се наточвате където искате, а ще се наточа в една работа и ще ги целя. Айде, килнах го. И той я го килнах там. Той е наш. Даме напред. То да мре, той е също. Да мреш, и ти също. Да мреш, Танко. Събудете се, бе, елте. Как сте толкова тъпи тук. Бум, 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 бум. О, това ще ви размажа. И патрона. Сила главата му. Ричи. Да знаете, тая игра съм я играл преди малко. Знам какво трябва да се прави така нататък. Защото съм я играл преди, ама бях 15 левел. После я изтрих нещо, все едно ми стана. Това сериозно. Значи, хора, това ще го пауза, защото трябва да изчакам да ми се зареди нещо, т.е. да се апгрейдна въжета, така че чао за момента. И здравейте отново, апгрейднах си нещата за 6-то ниво. Иначе за второ няма какво да апгрейдваме, защото аз съм ги апгрейднал. Ще ни дадат едно CMG, май беше. Ама с него съм нуба, защото що не стреля, що не застане мястото, движи нагоре и нагоре и нагоре. Така че е много трудно да се управлява в тази игра. Така. Го скипваме. Като стигнем до частта, където аз съм стигнал, ще почнем да ги изгледаме, защото в момента няма. Как да ги слушам в разговора?
даваш гранати, аз ти ще си ядеш, няма да ти ядеш. Мъртъв съм. И тук ще стане една мазаница. От бомби. Драм, не ми се случа. Какво стана? Значи, тук натискам. Отиваме на трето. То докато зареди това, то ще стане 10 минути. И така. Ама, какво спе? Малко съм хренав и болен, както ви казах. Началото на клипа. Те двамата ги бяхме отхвърлили. Абе, кой ще да. Емо газ. Крисе! Аре, въобще. О. Един е от тук ще не скочи. Това го скипваме. И хората следва да бъде за този клип. Надявам се да ви хареса. Лайк, абонирайте се и така. Чао!